Здравейте, уважаеми наши слушатели! Вие сте с нашия училищен подкаст «Училище за пример», в който подкаст ви срещаме с нашите вдъхновяващи учители, опитвайки се да направим популярни техните усилия, отговорност и ангажираност в нашето личностно израстване. Днешната ни среща ще анонсираме последния начин. Има много изкуства, които украсяват ума на човека, но нито едно от тях не го украсява така, както изкуствата, които се наричат математически. Защото математиката е красота, а красотата се подчинява на законите на математиката. Кои са законите на математиката? Лесно ли се приучават и прилагат? Какво е предизвикателството да си учител по математика днес? Да подготвяш за външно оценяване след 7 клас? Да преподаваш математика като профилираш предмет в гимназиален етап? Да бориш страха и апатията на учениците? Да постигаш високи резултати и печелиш ученици? За всичко това ще разговаряме днес с госпожа Диана Иванова и госпожа Аделина Силянова. Госпожа Диана Иванова е учителят по математика в прогимназиален етап, своеобразен доайен на професионалната учебна общност по математика. Дисциплина, отговорност, строгост, взискателност, принципност, коректност и обективност са само част от принципите, които следва тя в професионалната си битност. За всички ни е ясно, че тя никога не прави компромиси за собствените си високи стандарти и аршини. Госпожа Аделина Силянова е младото попълнение в математическата общност на Средно училище Георги Бенковски, която бързо печели доверието както на учениците, така и на целия екип на училището. Колкото млада, толкова е дразновенна, амбициозна, безкомпромисна, завладяваща и вдъхновяваща в класната стая. Какво е общото и какво е различното помежду им? Какви са техните цели и как преживяват мисията и отговорността да бъдат учители по математика? Разговаряме днес с госпожа Диана Иванова и госпожа Аделина Силянова. Здравейте и нека да започваме с въпросите. Здравейте! Как избрахте учителската професия? Защо решите да се посветите на учителството? Вие ли избрахте учителството или той избра вас? Аз избрах учителството, а в последствие може и то мен да е избрало. И защо избрах учителската професия? Наистина съм избрала. Не е нещо, че не съм можела да се реализирам в друга сфера. Аз си избрах учителството. Първо, много обичах да работя с деца. Даже първо се бях насочила към детска учителка. Второ, кое ме привличаше в учителската професия? Имах много добри учители и може би те са ме вдъхновили, някои от тях. Особено началната ми учителка Мария Янкова. Добре. После, сега, колкото и да звучи, голямата ваканция, която имат учителите и която ваканция можеш да използваш както да се доразвиваш, а и самата професия ти дава възможност да надграждаш, да се развиваш. Всичките тия неща, нали? И най-вече работата с младите хора. Мисля, че това държи духа ти млад. Аз съм Аделина Силянова. Избрала съм учителството още като ученичка, защото за мен математиката не беше ангажиращ предмет в училище, т.е. аз по математика почти никога не съм се готвила за час, защото я разбирах, слушах и ми беше лесна. Т.е. за мен това беше най-лесният предмет в училище. Не, че другите са ми били трудни, аз съм си учила, казвала съм ви, по всичко. И избрах математиката, защото още когато аз бях ученичка, се говореше, че има недостиг на учители по математика и аз от гледна точка на реализация след това, нали, в малко населено място, какво можеш да работиш, освен учител. И избрах да бъда учител по математика от гледна точка на недостига и от това, че ще мога да си намирам работа винаги след това. А защо точно учител по математика? Или ако може малко по-образно да формулираме въпроса, госпожо Иванова, кога се срещнете с математиката и разбрахте, че сте един за друг? Дядо ми е строител, беше, нали, лека му пръст, и той много обичаше да ме провокира с логически задачи, такива практически. Още първи и втори клас нямала съм проблеми с сметките на ум, нали, и това ми беше много като предизвикателство, да смятам на ум. И може би един момент, първата ми оценка, защото когато аз учех, бележници имахме в четвърти клас за първи път ми пишеха оценки. Първата ми оценка като ученичка, отличен 6, беше по математика и трябва да ви кажа, че връщайки се годините назад, това съм го запомнила и това до някаква степен ме мотивира, амбицира и по същия начин аз, както Силянова казва, не срещах трудност и ми беше много приятно да решавам задачи. А вие, госпожа Силянова, кога взехте това съдбовно решение? При мен пък контраста с госпожа Диана Иванова, че първата ми оценка в 7 клас по математика беше 2.
И оттам това на мен ми подейства много амбициращо, тъй като попаднах в ново училище с нови съученици, бях само аз една единствена от населените места, имаше конфликт на интереси, не се приемахме лесно, както сега вие се адаптирате доста по-бързо от нас преди. И първата ми оценка беше 2, не можах да отговоря наистина на елементарен въпрос, дали от гледна точка на новата среда, на притеснение или просто от незнание. Да, това ми беше първата оценка в 7 клас. Преди това съм имала само отлични оценки, разбира се. И реших, че това не е нещо, което аз не мога да направя. Седнах, взех си учебниците от по-предните години и сама се подготвях с целия материал, всичко решавах сама, намерих си пропуските, запълних си ги отново сама и след това в края на годината бях с отличен 6.00 по математика, като бях лидер в класа аз по математика. Кой беше любимият ви предмет в училище? Има ли ваш бивш учител, който да ви е вдъхновил и да е повлиял на решението ви? Любимият ми предмет беше математика. Всъщност, има хора, които нещо, което ги затруднява, ги предизвиква, е предизвикателство. Нали? Трудностите са предизвикателство. При мен беше обратното. Понеже това ми беше по-лесното и в едни тинейджърски години, нали, явно съм търсила по-лесното и ми беше и приятно. Добри учители съм имала по математика. Като започна с началната си учителка, след това госпожа Стефка Некова, по-късно господин Христов, бивш заместник директор на гимназията. Добри учители съм имала по математика и може би и това е изиграло роля. И по друг начин, как беше? Ние сме от поколението Хикс, може би първото ни е известно, така, майтапаса, но някакси мотивацията ни беше друга. Решавахме много задачи, а част от приятелския ни кръг, нали, от приятелския ми кръг бяха ученички, които също математиката им беше любима и ние така се забавлявахме, решавайки задачи. А на вас, госпожо Селянова? Той въпрос е риторичен, съдържа отговора в себе си. Математиката, като при мен, моята госпожа Снежина Пейчева, нали, ако слуша подкаста, и благодаря. Аз съм я благодарила и на живо, т.е. много пъти съм я благодарила на живо. Знае, че тя ме е вдъхновила да стана учител по математика. Тази жена е разкошна, обяснява предмета с твърда ръка, т.е. или. Няма компромиси при нея. Или го можеш, или не го можеш. И така ти го предоставя, че увличате, даваше много задачи, много решаване, след това проверки. И да, т.е. нейното преподаване на мен много ми хареса и реших да стана учител като нея. Дано да стигна нейното ниво. Къде сте завършили висшето си образование? В Софийския университет. Специалността ми е физика и математика, но те равнопоставени са двете специалности. Да, в Софийския университет съм завършила. Софийски университет, математика и информатика. И при мен също са равнопоставени. Имам право да преподавам както учител по математика, така и учител по информатика, но ако трябва да избирам, ще избера математиката, информатиката не е моето. Тоест имам го като специалност и ако се наложи, нали, да нямам друг избор, ще го започна, да, но ако имам избор, винаги ще избирам математиката. Тежка ли е отговорността да преподавате точно математика, учебния предмет, който затруднява най-много ученици, но по който предмет те се явяват на национално външно оценяване в края на всеки образователен етап след 7 и след 10 клас? Отговорност има във всяка работа, но при работата с деца тя е по-голяма и специално като преподаваш математика и вие като ученици знаете, че това е един от най-трудните предмети. Не всеки има математическа мисъл и мотивацията вече все по-намалява при учениците. Трудното ги отказва, а трябва да е обратното. Така че отговорността е голяма, имайки предвид наистина, че резултатите на един учител, резултатите на учениците са показателни за работата на учителя и това още повече те кара да си отговорен, да изискваш, а оттам пък не много симпатичен на учениците, защото, знаете, днешното поколение някакси избягва да носи отговорности и търси да му е по-лесно. А при математиката няма лесно. Има, но с много труд. А вие какво мислите? Трудно е. Трудно е. Аз съм учител в горен етап, 8-12 клас. Там пък още повече.
пълна липса на мотивация, учениците ги вълнуват съвсем различни неща, т.е. всичко, което е извън училище, но не е това вътре в него, по никакъв начин не можем да ги мотивираме да решават задачи вкъщи допълнително. Това, което се реши в стаята, това, което се случи в стаята, си остава в стаята. Това, което запомнят в час, си остава в час. Никой не се опитва да надгражда, или ако има опитващи се, то те са единици. На 20 деца едно, което е много малък процент и напълно недостатъчно, поне според мен мое лично виждане. Да, така е. А какъв е вашият коментар за идеята, която вече лансира образователният министър Красимир Вълчев, да се въведе втори държавен зрелостен изпит по математика? Аз не съм съгласна, защото не всички деца трябва да са математици и да им е любима математиката. Има и деца с други наклонности. По-скоро бих се съгласила с това, ако го променят. Наистина да има смисъл в тези национални външни оценявания 4-ти клас, 7-ми клас, 10-ти клас, да се обвият, примерно, да не са с точки. Оценки да има и деца, които не постигнат необходимия минимум, просто да се повтарят. Няма нищо страшно в това, ако не си се справил, да повториш годината, но да излизаш неграмотен и днешното поколение да има неграмотни млади хора, това е непростимо. Просто някакси развитието ни като нация се изоставаме. Изоставаме точно от тая гледна точка и те резултатите на различните проучвания там по ПИСА показват, че наистина младото поколение не се справя и то с практически задачи. Във всяка една практическа задача има математическа част. И това е защото има неграмотност и то на основни неща. В пети клас имам ученици, които не могат да смятат до 20. Как са стигнали до пети клас, нали? Аз в пети клас няма какво да надграда вече. И оттам. Така че да не се въвежда задължително ДЗ и математика, това не е нужно, защото смисъла на 11-12 клас е всеки да се ориентира в определена професия или било в определен профил. Няма смисъл всички ученици да се задължават да изучават математика в такава сфера, нали, да могат в такава с трудност да се яват, нали, да покрият изискванията на ДЗИ. По-скоро НВО-тата 4, 7 и 10 клас да се обвържат с оценка. А вие, госпожа Силянова? Аз съм 50 на 50, т.е. хем съм за, хем съм против. Напоследък си мисля, че според мен най-удобното за вас и за нас като учители ще бъде, ако е топ тест. Т.е. тест с 100 въпроса, като във въпросите се включи история, физика, химия, биология, математика, информатика, английски език, немски език, защото само ние носим тежестта на оценяването. Само математиците и българиците са отговорни за това, че вие сте неграмотни. Да сте чули, че има слаб успех по история, слаб успех по биология или по физика. Не, слабите успехи са само по български и по математика и то е точно защото с тези оценявания се дава гласност на това нещо. Учениците не са добри по другите предмети, но никой нищо за това не говори. Тоест аз съм за, но да бъде топ тест. Един тест от 100 въпроса, в който да включи всички знания, някакви базови знания, които вие сте придобили след 12 клас, а оттам нататък вече, който иска математика, ходи кандидатства си с математика, подготвя се и приемат или не го приемат, зависи само единствено от него и от неговата подготовка. Кажете ни защо математиката е важен за учениците предмет. Все пак не всичко е външно оценяване и в тази връзка как вие преподавате предмета и кои са вашите цели като учител? Да, не всичко е външно оценяване. Имаше много интересен клип в YouTube преди години. Даже аз правех такава по извънкласна дейност такова мероприятие, където основният въпрос беше защо е нужно да изучаваме математика, защото това е въпрос, който всеки ученик задава поне, ако не всеки час, през час. Защо това ни е нужно? И там бяха направили запис в едно училище, някакво малко селце в Родопите. Едно прекрасно дете, втори клас мисля, че беше, и на този въпрос журналисти правеха интервюто. Защо? Кой ти любиме предмет? Тя каза математиката. Защо? И тя отговори, около нас всичко е математика. Навсякъде е математика.
Даже ритъма на сърцето е математическа функция, синусоида. Така че ние, като се замислим, всичко е математика и това трябва да ни е основният мотив. И даже дигиталните напредъка, нали, в техниката, това всичко е всичко е математика. Еволюцията въобще, техническата революция, всичко е математика. Аз ме излязох извън въпроса. Не, тук сме. Да, и точно в тая връзка преподавам. Опитвам се да убеда учениците, че наистина математиката ни е нужна, да ги мотивирам да учат, да виждат практическото приложение и даже всеки час, започвайки урока, първо тръгвам от там. Къде в практиката срещаме това понятие? Къде ще ни се наложи да го използваме? За да може наистина да видят приложението на математиката и да я заобичат. А вие какво мислите? Мисля, че математиците са последователни, кратки, точни, ясни. Имат алгоритъм за всяко едно действие в живота си. Т.е. те винаги премислят нещата, именно защото математиката ви учи да мислите. Тя е нещо, което за да решиш една задача, трябва да изпълниш няколко стъпки. Не може отзад напред. Постепенно. Първо нещо, второ нещо, трето нещо. Т.е. довежда ти до някаква цялост, някакво условие на задачата, така и в живота. Всичко следва нещо предходно. И да, за мен математиката е последователност, яснота, подреденост и още куп други неща. Зад монитора на лаптопа ви е математика. Какво ви мотивира и стимулира да преподавате ученици от поколението Z? То как да ме стимулира? Да им преподавам? Те, щом са поколение Z, ти трябва да им преподавам, ще им преподавам, нали? Да, трудно е да ви кажа, защото аз съм от поколението Хикс, след това са поколението Y и поколението Z. Ние сме през поколение и се разминаваме в някои разбирания. Поколението Z си е поколението на неговото време. Всяко време си има, даже има такава песен на Пърпъл, Дете на времето. Нали? Всяко време си ражда хората за това време. Това е, че те много бързат нещата да им се случат тук и сега. Някак си бързат да пораснат. Опитвам се да им обясня, че не е добре бързо да пораснеш. Има си неща, които трябва да си се изживеят и наистина е предизвикателство. Разликата между поколенията, за да я стопим, за да я намалим, за да се доближим, да сме си приятели, трудно е. А при вас? И при мен не е лека задача. Може би плюсът е по-малката възрастова разлика при мен в възрастта на учениците и на учителите. По-близо съм до вашите нещата, които ви вълнуват, приложенията, които гледате, клипчетата, които гледате, съм ги гледала и аз. Тоест, колкото е по-малка възрастовата разлика, толкова по-добре и по-адаптивни ставаме един към друг. Както аз към вас, така и вие към мен. Хубаво е, че се работи с млади хора. И да, колкото и да малък процента на учениците по математика, има пък и знаещи, и любопитни, и питащи. И когато има такова, наистина е блажено да работиш и не усещаш деня ти как приключва общо взето. Свършваш и наистина си удовлетворен от това, което си направил за деня. От колко време сте учители и от колко време преподавате в средно училище Георги Бенковски? В Георги Бенковски съм от 29 години, а учител съм от 38 години. Вие? Аз в училище Георги Бенковски съм за трета година. Преди това съм работила като нередовен учител в начално училище и в детска градина, но отново казвам като нередовен, понеже все още нямах завършена бакалавърска степен и имаш право да работиш като нередовен учител. Госпожо Иванова, от години наред ваши ученици показват високи и стабилни резултати на националното външно оценяване в 7-ми клас. Бихте ли ни разказали как се случва? Каква е цената на успеха? Може би съм била късметлийка да работя с добри ученици, защото успеха не съм аз само причината за успеха. Успеха е общ. Моите усилия и техните усилия, нали, да се справим заедно.
Надявам се и тая година да са ни добри резултатите, но все по-трудно с годините става. И съм забелязала някакси, че и самите випуски са на... Има випуски с изявени математически знания, така. Следващ випуск по-слабо математически грамотни, нали? Но сякаш наистина съм късметлика от към ученици. А може и те от към учител, нали? Но успехите са съвместни. Не мога да кажа, че всичко се дължи на моята работа. Ако няма отсреща ученици, които наистина да възприемат, да се трудят, да работят, нали, съвместно да работим, няма как да се случат резултатите. Госпожо Силянова, вие сте млад учител. Чувствате ли се подкрепена и как ви посрещнаха колегите от Средно училище Георги Бенковски? В интерес на истината, чак не мога все още да осъзная колко лесно се адаптирах към колектива на училище Георги Бенковски, към средата. За миг не съм се чувствала пренебрегната от нито един от колегите. Не съм усетила някакво неразположение. Всичко е наистина, все още не мога да повярвам, че толкова бързо успях. И те към мен, аз към тях да бъда адаптирана. Как оценявате днешните ученици? Какви са предизвикателствата и пред ученици, и пред учители днес? Бързи. Първо, и на учениците им е трудно, и на нас ни е трудно, защото живеем във време, в което много бързо настъпват промени. От всяко естество. Ако щете, даже от политически промени, нали? Промени свързани с техническия прогрес. Виждате колко бързо се случват нещата, колко бързо навлезе изкуствения интелект. И това са предизвикателства, но и така срещаме трудност и трудно някой се адаптира в този бърз ритъм. За днешните ученици мога да кажа, че може би това е причината, това пристрастяване им към тия дигитални технически средства, телефоните най-вече. Виждам трудност при общуване. Първо между тях, после и комуникацията в учебните часове. И това някак си ме притеснява, защото всяка една зависимост си е зависимост и оказва и негативно влияние. Нали? Верно, може да ги използваме, когато са ни в помощ, но TikTok, тия платформи, не мисля, че много ги развиват като личности. Значи трябва да използваме, според мен, тия неща. Да, има моменти, в които търсиш някакво развлечение, но не само за развлечение, а по-скоро и за обучаване. Вие, госпожа Силянова, как мислите? Почти на същото мнение съм като госпожа Иванова. Бързи сте, да, много бързи. И всичкото това бързане от това, че сте свикнали на приложенията, да гледате постоянно сменящи се картинки. Тоест, вие очаквате това и от нас. Да скачаме от едно нещо на друго. В часовете искате да е забавно, искате да е като в клип. И не осъзнавате, че това ваше искане е породено точно от приложенията, които гледате. Там постоянно вие за една секунда сигурно ще видите 2 клипа. Не ти харесва, минаваш на втори, не ти харесва, минаваш на трети. За 1 минута ще изгледаш един куп много съдържание. Докато в часовете не е така. Не можем да скачаме, разбирате ли. Дори да се опитваме да ви дадем нещо интересно в час и да променим, нали, протичането на часа, на вас отново ви става скучно, защото промените, които можем да ви предоставим, могат да бъдат 2, максимум 3. На вас пак ви доскучава. Вие искате постоянно динамика. Много сте бързи, много динамични и е трудно за нас да ви привличаме вниманието като ученици. Именно от тази гледна точка. Какво бихте посъветвали настоящите си ученици, тези, на които вие преподавате? Бих ги посъветвала да имат цел, мечти и да учат. Защото това са им годините ученическите, в които трябва да трупат знания, опит, умения. После ще им трябва живота. А загубени години няма как да наваксаш. Има време за всичко. Има време и за забавление, но основното нещо е те в тези години да получат знания, които ще им трябват за в бъдеще. Защото живота не е само забава. Вие какво мислите? И аз много често обичам да казвам на моите ученици, че това, което човек сам си направи, никой не може да му го направи. Тоест, както от нас, така и от вас зависи това, което ние правим. Всеки носи отговорност за своите действия, последствията също, но част от последствията също зависят от вас.
и бих им пожелала да бъдат по-отговорни, по-общителни един с друг, по-търпеливи. Общо взето основни житейски неща, които липсват наистина. А какъв е вашият коментар за телефоните в час? Аз наскоро имах един час работа с калкулатор и тогава ни се наложи да ползваме телефоните. Нали? Ето в такива моменти, когато трябва да е някаква информация да се извлече от платформите, но да ни е нужна за часа. Иначе съм против телефоните в час. Даже и в училище. Трябва децата да се учат да общуват помежду си. А със свършването на часа те хващат телефоните, даже го няма това общуване и липсват тези приятелства от ученическите години, защото те не общуват помежду си, а това са най-здравите връзки в тези години. Госпожо Силянова, вие преподавате в гимназиален етап. Има ли ученици, които използват приложения на телефоните за решаване на задачи? Има немалък процент, даже всички може би използват приложения за решаване на домашните си работи, но това, че приложението решава домашните работи на учениците, няма никакъв принос. Тоест аз не съм против. Да, използвайте ги, ама да ви помогнат. А вие ги използвате, за да получите решение на задачи и да го препишете и оттам нататък никаква обратна връзка. Тоест вие даже не разбирате какво преписвате. Просто го преписвате, защото то ви го е решил. Да, аз в часовете понякога позволявам да се използват телефони, като ако стигнем до някакво старо знание, което сте забравили като ученици, и ги моля да си отворят телефоните и да видят в крайна сметка, че този телефон наистина може да е от полза. И да намерят това, което не знаят от телефона. Не знаете, вчера имах случай хорда. Забравили бяха какво е хорда в един клас. Викам в Google, напишете хорда, там ще получите отговор на въпрос. Аз мога да го кажа много бързо. Ама да видите, че този телефон наистина може да ти отговори на въпрос по друг начин. Ако бяхте министър на образованието, какво бихте променили в образователната система? Има какво да се промени, даже сега ще участвам в един семинар, искат да променят учебната програма по математика и се допитват до учителите, искат да я променят с цел да я облегчат, защото явно установяват, че учениците трудно се справят. Бих променила доста неща в учебната програма. Харесва ми една методика в Англия съм чувала за тая методика, може да има и в други държави. Значи учениците в началото на годината, според успеха им върху даден тест, който е за всички, оценяват нивото им и ги разделят след това през учебната година. На различни нива изучават математика, според това как са се представили на този тест и какви базисни знания имат. Според мен това наистина е добре, защото когато един ученик, не може всички ученици да ги поставяме при равни условия, защото едни имат дадени знания по математика, други по-големи и така по-добрите ученици може да се развиват по-бързо, те всъщност и по-бързо се развиват. Не трябва да ги поставяме и да ги сравняваме, защото всеки има различни възможности. Затова може така да се математиката на нива да я разделят. Ниво А, ниво Б, ниво В, както знаете в някои сборници задачите са разделени по трудности на такива нива. Така, мисля, че по този случай няма да има тази... като не срещат трудност децата, ще има и по-приятно. После, какво друго бих променила? Бих променила ваканциите, като... Значи, лятната ваканция според мен е доста дълга. 3 месеца, това е достатъчно време да се забрави всичко учено в предходната година. Бих направила повече ваканции, по-кратка лятна, но повече ваканции през годината и така, защото ваканциите са ни нарядко и тая дългата лятна ваканция не е разпределено времето пропорционално. При ваканциите бих направила така, че да са през определен период, но по-чести ваканции и за учители и за ученици мисля, че това би било добро. И бих променила някак, не знам сега тази система с учене до 10-ти клас, след 10-ти клас като замисъл беше добре, но като
това, което се случва като реализация, не ми е това, което мисля, че имаха като замисъл. Наистина в 11 и 12 клас учениците да получават знания за професия. Като реализация нещо не се получи, нямаме база. Аз, ако бях министър, ако бях, също учебните програми бих променила, като аз от гледна точка на съдържанието и на това как са подредени уроците. Защото много се скача от алгебра на геометрия, Докато усвоим едно знание и кажат учениците: о, госпожо, разбрахме го, на следващия ден скачаме в нещо ново и започва отново мъкът. Докато започнат да го схващат и да решаваме и да върви учебен процес, приключва раздела, започва отново алгебра. Според мен трябва да са по-систематизирани. Едно знание за повече време. Да можете и вие да го усвоите, защото по-бавно усвоявате, вече не сте както бяхме ние преди да се движим по материала и да успяваме. По-трудно е. И другото, което бих променила, е за профилираната подготовка в 11 и 12 клас. Там не е съобразено учебното съдържание. Там учат две математики. Профилираща математика и математика задължителна подготовка. Като профилиращата е разделена на два модула: анализ, алгебра в случая и геометрия, и отделно по задължителна подготовка се скача. Алгебра, геометрия. Няма никакво съвпадение, няма в трите неща на едно. Тоест те за седмицата учат 3 различни математики. Е много трудно, както за мен, така и за тях. Това са нещата, които аз бих променила. Благодарим ви. А може ли да чуем вашето мнение за изкуствения интелект и има ли той място в училище? Има място в училище за образователна цел. За получаване на информация, която пак да е свързана с... Защото ние сме в училище да се образоваме най-вече. За разширяване на знанията може да се използва, но за придобиване на умения само естествения интелект. Значи изкуственият интелект не може да те направи да умееш. Може знания да придобиеш с него, но не и умения. Така че има място, но пак трябва всичко да е в рамките на допустимото. Някаква граница. Нали? Не може сега изкуственият интелект да ни върши край вече. Ние нищо няма правим, той е изкуственият интелект, нали? Защото и то е дело на човека, значи можем да го използваме, да придобиваме знания, но уменията трябва с естествен интелект. А вие какво мислите? Същите неща като госпожа Иванова. Дори нямам какво да допълня. Да, ако може да ви помогне, ако може да ни помогне, използваме го. Но до определени граници. Не може да разчитате само на нещо изкуствено. Защото къде отивате вие тогава като хора? Още по-надолу. С какво смятате, че бите допринесли за по-добрата промяна в училище? Аз мисля, че допринасям за добра промяна в училище, организирайки децата в различни клубове, извънкласни форми, извънкласни изяви. Нали? Мисля, че така ги карам да се чувстват знаещи, можещи. Бихте ли посъветвали ваши приятели да се посветят на учителската професия и на каузата да образоват, възпитават и изграждат младите хора? Аз лично, как да ви кажа, зависи от човека на среща. Тоест, може би мога да преценявам хората дали стават за учители или не само по разговора ми с тях. И всъщност не бих посъветвала аз никой за решението, което ще вземе в своя си живот. Нека всеки сам да прецени може ли да извърши тази дейност, подходящ ли е за нея. Не бих препоръчала всъщност на никой да вземе решение в живота си, за каквото и да е било. Как изглежда според вас училището на бъдещето? Смятате ли, че във всяка класна стая трябва да има мултимедия и монитор? Аз смятам, че технологиите трябва да влязат в класната стая. Да, смятам, че трябва. А вие? Също. Съгласна съм. Напоследък много ми трябват. Правим презентации, QR-кодове, много са актуални приложения и всичко това е свързано с медия, с устройства и с... Да, присъдете. Горди ли сте, че работите като учител? Да, горда съм. Особено когато учениците ми се справят и успешно се представят на състезания, постигат успехи, ето добре се представят на външно оценяване. Горда съм с можещите ученици, съм горда, а с тези, на които им е трудно, се опитвам да им помогна и да им покажа наистина, че постоянството и труда водят до добри резултати. Вие?
Аз също съм горда, че работя като учител по математика. Харесва ми работата ми като учител, удовлетворяваме, натоварваме, разбира се, но горда съм, да. Моето нещо е. Госпожо Иванова, ако днес излизахте от системата на средното образование у нас, какъв избор бихте направили? Учител по математика или друга професия? Да, имала съм и други цели. Като по-малка исках да стана следовател. Обичах да четях много криминални романи и ми харесваше. И то може би и това да ме насочило към математиката, защото и там има една последователност. А сега обичам много да пътувам и като се замисля, можех да стана и стюардеса. Много ми харесва тази професия сега. А вие, Така? госпожо Силянова? Аз като ученичка исках да стана журналист. След това исках да бъда адвокат и накрая станах учител по математика. А какви препоръки или пожелания бихте отправили към вашите ученици? Да развиват уменията си, да следват мечтите си, да бъдат най-вече добри хора. И понеже днес единия свързан с Левски, да им кажа, че нужни са дела, не думи. А вие? Да бъдат усмихнати, лъчезарни, добри хора. Едно от най-големите качества е да си добър и честен. Добър и честен, ако си, мисля, че си човек на място. Благодаря ви, госпожо Иванова, благодарим и на вас, госпожо Силянова, за препоръките, за мъдрите съвети, за времето, което отделихте, за да споделите с нас вашето отношение към учениците, училището и преподаването по математика. След всичко, което чухме, наистина си задаваме въпроса: как може да има равнодушни към математиката? А вие, уважаеми наши слушатели, бъдете с нас и в следващата ни среща, когато наш гост ще бъде господин Любен Саулски, с когото ще си говорим за дигиталната и медийната грамотност, за безопасния интернет и рисковете в социалните мрежи. Довиждане и до тогава!